И тук до мен е... Здравейте хора, аз съм Джепето Джепе. И тук до мен е Wolf Game, мой добър приятел, и аз паднах като ретард долу. Аз ще падна. И ето, днес ще играем в League Game, ще има IP-то. Имам За специален... сервера. Да, за сервера. Може някой път да снимам на Bedwars. Имам IP-то на Има специален сервер за Bedwars. И може да го кажа и в този клип, да го напиша в описанието. И да почнем да играем. Ние винаги играем тим, защото има много хакери и така може и горе-долу да ги отблъснем, да ни не убият много лесно. Така. Ще играем Skywars. Хайде бе, идвай бе. А, не. Да, влизай тогава. Влизам. Така. Не знам. И това е хубавото лоби, от което може да чупим блокчета, ето вижте. Печ. Много полезно. Да. Готин мап. Да, има два мапа. Единият ето този, другия е гаден. Това е хубавия, а пък онзи е гадния, който няма много хубави неща. О, тук изкарах смет. Нямам нищо да бия, ние затова с кирката ще бия. Кирката ги размазвам, хора. Така. Това дето е на мито. Ела тук, ела. Виж сега, ела към това да го прибием. Той строи към мен. Ела тук е пич! Ела тук е пич! Вижте хора! Вижте как! Убил го! Не! Бъй, ама той спря да ма би! Чак мъста за теб е сега. И той спря да ма би и аз мислех, че съм го убил. Аре, умирай. Чакай сам това го прибия. Добре бе, прибий го, отмъсти си за мен. Как ме гледа, голямото мръсо. Този клип може да е качен утре или други ден, не знам. Рекорднаха ма. Браво на тебе! Аз очаквам там пред Skywars. Вижте го този хора! Къде отиде бе, бате? Чак не знам майче, фигана. Тук ли си бе? Не бе. Влизаш ли? Да. Аз те чакам в лобито му на Skywars-чето. И докато той влезли, ще го покажа нещо. Вижте, тук има места, първо, второ, трето, четвърто, пето, шесто, седмо, осмо, девето и десето. Кой е на тези места? Топ 10. А тук може да видите, вижте, на трето място е този, на второ място е този, на първо е този. Казвам къде са местата. Ето, вижте. Всичко е верно. Къде си е? Аз влизам, аз не тикнах за игра да почваме. Чакай, ай влизнаха, аз. Въй! Те много чупиха и аз паднах от лобито, хубавото лоби. От което може да се чупа. Аз ти... Някакъв като има скил, бе. Не, аз ти първо почвам. Хубавия мап. Как ще ми открадни скина? Върлих са! Време ти си бил много тъп.
Обърках посоките, там нито е честа. А ти си бил в моя сървър. Айде, чакам те. Къде ма чакаш? Пред Player Game. Яхау! И винаги няколко пъти са разбирали, че ние сме тимчи. Почти всеки път. Да, почти всеки път. Но нищо не сме правили. И прекрасното наше лоби, в което можем да чупим своята ни блокчета. Всъщност това не е хубавото лоби. Това е гадното лоби, от което не може да се чупи. Има две лобита. И да видим дали ще добавим гадния мап. Домеш. Как да е гадния, бе? Хубаво. Обърках съм. Имам стрели. Ако имаш лък, ми ги дай. Аз ще ти дам. Храна, аз не събирам хора. По-добре да снимай, защото мога да се... Аз имам и лък и стрели и не ми трябва да ми даваш. Той до теб ще дойде, той до теб идва, той до теб идва. Той е хак до теб. Викторе! Да, то си хак. Маймицата ти. Лайфдог. Лайфдог е хак. Аз нарочно отварих, не исках да... И в този сървър, за съжаление, няма репорт, което е гадно. Хубаво. Има, ама не знам как. Ето смата на блок, че си взех. И почваме гадния мап. Да. Пак сме заедно. До мен ли си, бе? Да. Аз пък имам най-тъпите. Ти си долу, бате. Аз имам лъки стрели. Браво на те, бати късметлият. Ти сигурно ги взе от долния чест. Да. Аз имам само... Никога не се е падало. Аз ще ти дам стрели, защото имам много. Ти строй към мен. Аз имам бутушки, ако искаш. И аз имам. Какви са твоите? Кожени. И моите. Стройте! Отивам към другия. Не. Не отивам. Ила да ти дам малко стрели. Ето Станиславе. Добре. Ой, то си има лък, бате. Да, ама няма стрели. Аз имам. Браво на теб. Сега теб ще бутна. Благодаря за хубавите стрелички. Добре, че си ясна. Бъди, този му оцели, някой му оцели, бате. Аз те оцелих без да исках си, беше им пред мене. Ти са бистото. Аз ти имам към Нида. Да пуши са. Идвай към Нида. О, имам хубави неща. Ще ти дам един голд наградник. Почти го путнах. Той на твой остров, бачето. Бързо ти го приби. Той има хляб. Скачам. Аз го убих да те скочиш ти. А мен не ми даже. Дай още стрелички, че аз нямам. Нямам. Мен ми свършва, отмесваме на привършване. Добре, аз намерих. Има ли лък? Айрон бутушки. Не, има айрон бутушки. Ти дам, хвърлям ти ги. Мерси. Искаш ли голд наградник? Аз нямам нищо, аз нямам... Ето. Чакай! Не там! Добре.
Аз имам Iron меч, ти какъв имаш? Дървен. Запиши навсякъде и тука. И тук е отстрани, бе, тук е отстрани. Добре, тя ще се слуша. Искам чест. Е там, е там, е там. Виж колко добре справи тим. За първи път. Ще се фърва за малко. Само едни кожени бутушки. Искам... Ти имаш лой бутуши. Да. Ти имаш ли някакъв чакай. меч? Да, аз имам хубав меч. Е, тук има панталонки, аз ще ги взема. Въй някакъв мабутна. Крафтер лука. Видях го! Видях го! Този е хак. Бягай от него, този е хак. Аз го бутнах. И как? Той ме уби! Аз го бутнах и той ме уби! Казвам ти, този е хак. Ето до нас е хак. Ето къде гледа е хак. Ай, цъкай бързо! Цъкни, Цъкна. Ала аз го ударих, падна и той ме завлече с него. Казвам ти, хак е. Да, бе, как беше? Готиния мап. Да, и хора. Аз имам лук от първия чест. Ма Добре. нямам стрели. И аз нямам нищо хубаво. И хора, както виждате, много сме зле, само ме убиват. Аз Ма пък... да игра... Да, тази игра не беше най-дългата. Аз имам стрели и хубав меч. Ма нямаш меч. Въй някакъв дойде и ме уби. Луна. Бачи. Кой път играй с името Луна? Луна. И хора, това ще е за днешния клип. Казвам ви, този клип може да е качен утре или други ден. Бай-бай! Кажи, бай-бай!